Здравейте хора, аз съм си и днес ще изтеглим томболата от Razer. Да, сега слагаме линкчето. Добре, ето е томболата. Първият победител е StevBG. Е първият, който печели 20 лега и сетовете и другите работи. Втория победител е SlatBG. Добре, Слад. Много е лъкнат този човек. Не знам защо печели за втори път, но нищо, явно има късмет. Да. Ами това ще е хора от мен. Надявам се да ви е харесало.